Да. Здравейте, okay, хора, аз съм Нищо Беге. И днес искам да ви кажа една тъжна новина, поне за мен, нали? Че... няма да качвам една седмица, за което се извинявам. Ще бъда там... Да, на лагер една седмица и до събота няма да качвам. Извинявам се за което. И... Да, пак се извинявам. Много искам да качвам да яма. Место. Искам сега ви кажа чао. Преди да тръгна, нали? Да, преди да тръгна. И това беше от мен. До събота. И да, скоро ще се видим отново с нови клипове и така. И до виждане, хора. Да, до събота отново казвам и до скоро.